Отиваме в света на музиката. Всеки музикален фен е чувал, че най-добрият звук е от винилова плоча. Така ли е и защо? Кои са най-успешните винилови албуми? За всичко това сме отделили време. За въведение обаче, нека да видим какво ни е подготвил колегата Пламен Петков. Варна, ето я. Готови ли сме ни? Да. Докато вървях към уютното червено магазинче за винили на Краси, прехвърлях клишета, с които да отворим разказа за него. Те звучаха така: докосването на плочата е като ръкостискане с времето, или винилът не просто свири, той разказва истории. Това си е така. Просто някак не подхожда на естествения разговор с Краси, който от само себе си се завъртя с 78 оборота в минута. Краси е превърнал хобито си в професия. Той е колекционер, ценител и едно от емблематичните лица на музикалната култура във Варна. С музиката моята авантюра започна много давна. Ако трябва да съм честен, още от началото, далечните 87, 8, 9 година, едва тинейджър. С винилите също горе-долу се препокриват нещата и с едно прекъсване от 30 на години, старата любов ражда не хваща, разгоря се наново, може би 2015-16 приблизително съвпадна с бума на винилите и възвръщането им обратно на сцената, на хоризонт. Те по принцип никога не са си ходили където и да било. Никога не съм се целил в да постигна нещо, което да бъде свързано с бизнес, с печалбарство, комерциална цел и така нататък. Иска да създам едно местенце, притегателна сила за всички любители на аналоговия звук. От разговора с Краси се носи поезия. Той определено е романтик. Също така обаче е и човек с кауза. Нашата кауза, от няколко години е в подкрепа на хилядите недоносени бебета и дечета в неравностойно положение. Изключително съм радостен, че с няколко мои колеги, които подкрепиха тази кауза, редовно провеждаме базари за грамофонни плочи и събраната сума естествено даряваме на въпросната кауза. До момента имаме сигурно над 13-14 хиляди лева дарени само за кампанията. Оказва се, че Краси не събира само грамофонни плочи. Местенцето му е станало емблематичен събирателен център и за всеки любител на музикалната култура. Негласно се получиха нещата нещо от рода на музей. Хора идват да разглеждат, за мен удоволствие винаги да разказвам, да посрещам, да изпращам. Да, клиенти, между другото, това е много рядко да ги наричам моите приятели, клиенти, защото те са ми приятели. Аз не използвам обращението към тях като клиенти. И така ги чувствам, и така ги усещам.